Криско ми е любимия рапър, заклевам се. Да го духате, писна ми! Аз ще стана по-добър рапър като 100 кила. Сега ще се запиша на баталите на секта. Не бе, Копеле, хомли се там ще те разцепи. Ще съм писан. Щом ще пишеш, Копеле, ще пусна и аз. Ще подкупим съдиите и ще стигнем до финала, ще си делиме наградата и ще оправим парите на дилъра най-накрая. Няма какво да губим, Копеле. Пускаме се! В левия тъгъл, тежащ 87 кг. Готов да изяде микрофона. Репрезентващ Аероплан Гелес. Звездата! в десния някакъв слаб рапър. Да умре. За нищо не ставаш вече 20 годинки. На рака ближеш краката за жълти стотинки. Излагаш иначе персонажът ти скъпия. Се купиш от мен, а пък водя се тъпя. Съседа му сепя, едвам го търпи. Всяка вечер купони, басури черти. Това е момче е болно бе, не му ли се спи. Това беше от мен, айде вече си ти. Ми моя да го духаш безгръбначо същество. Хем си розов, хем си гей, хем наднормено тегло. В главата ти е кухо, сякаш чукам на дърво. Така кът гледам май си направен от тесто. Че ставаш за нещо, боже кой те е излагал. Панираш се претушив, а срещу мене си тръгнал. Ще те оприлича с триъгълник, ма си идиот кръгъл. В главата ти се намира единствения топ ъгъл. Тука на батала бяхме ние. Кой е победителя в коментарите, решете вие.